Господи, събрани сме в Твоето име. Ти знаеш защо се забавих и ми даде видение. Около 20 магьосници се занимават с нас. Господи, ние те молим и всичките им клетви да се върнат на главите им. Ние те молим да разрушиш плановете им, да съсипеш делата им. Тия, които кълнат църквите, които кълнат християните, клетвите на главите им в троен размер. Молиме те сега, чуй молитвите ни. Молиме те да настане смут в шатрите на магьосниците в град София и в цяла България. Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Исусе, събрани сме в Твоето име и знаеме, че Ти ще ни опазиш, че Той, който е с нас и в нас и при нас, и тия, които са при нас, са повече от ония, които са с тях. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Съсипи делата на антихристите, съсипи делата на магьосниците, освободи България от духа на антихриста, от духа на лъжепророка. Господи, слава да бъде на името Ти! Придружавай ни в това събрание, учи ни, насърчавай ни, помагай ни. Господи, на силите, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, бъди между нас и ръководи ни Духа Свети. Алилуя! Амин! Значи Набо Искас е хвърлил оръжието и дявол гърбом. Значи преди малко виждам, че влизам в някаква зала, около 20 души магьосници, черни дрехи. Между другото, това не е тайна, защото по Европа показаха около 20 души магьоснички, жени, събрани в черни тоги, в черни трико, с някакви червени знаци на главите, като за високо напрежение. И е успял, как коритаров е успял да стигне, и ги питат там, вие с кого се занимават? Денонощно кълнем враговете на Путин. Денонощно ги кълнем. Понатам си разсъждавайте вие. Вие кълнете ли моите приятели, моите врагове? Не се занимаваме с такива работи, но Господ ми е показал около 20 души. Получават информация, всички са черни, черни завратки, черни качулки и кълнат християните. Кълнат, това не... Аз се съмнявам, нали говоря това, което мина през ума. Че има хора, може би, в православната църква, които кълнат евангелисти. Има хора в евангелски църкви, които кълнат православни. И казват, тия са идолопоклонници. Уния са предатели, па уния са... И дявола е успял. Чрез кого? Чрез враговете на християните. И какво трябва да правим ние? Да се молим за православните християни, за католическите християни. А, не, ние няма да се молим за православните. Защо бе? И за евангелските християни. Защо? Защото са християни, защото Исус е умрал за всеки един от тях. Да, ама ние искаме България да е протестантска държава, но не може да искат. Не може да искат. Или ние искаме да е само православна. И не може. Не може да бъде, защото от край време тук в България от много-много векове е имало и едни, и други, и трети. И ние трябва да живеем в мир. И църквата не е православна, католическа или... 50-на, а е Христова. Църквата е Христова. И така стигнаме до дарбата вяра. Сега ще поговорим за дарбата вяра. Нали ние знаеме, че не може да живееме без вяра, защото човек само да се опитаме да тръгнем без вяра, няма да смеем да се качим на автобус.
защото няма да вярваме на шофьора, че може да ни закара на... Няма да смеем да се качиме на самолет. Без вяра. Но тук става дума за дарба вяра, която е дарба вяра, която е свързана с нашата вяра в Бога и е свързана с нашия духовен живот. Има я тая дарба вяра в тая брошурка, дарба за лекуване, ето е дарба вяра. И така, дарбата вяра се дава от Бога, както всички останали дарби и се разпределят, както на Святия Дух е угодно. Нали, всеки човек вярва, но нали, много хора вярват и ние чуваме колоните. Нали. Писано е. Кажи на тая планина да се помести и тя ще се помести. И хората проповядват и казват, да бе, вярвай бе, брат, вярвай бе. Нали. И когато попитаме пастира, айде кажи на тая планина да се помести, е, да, ма, то не става тук така лесно. И си говорим е така, без да си даваме сметка какво представлява тая вяра и какво представлява тая дарба. Спомняте си какво каза Исус на хананейката. Какво каза на хананейката? Жено, голяма е твоята вяра. Какво направи тя? Учителю, дъщеря ми страда от бяс. А той се върна и каза, не е редно да се вземе хляба от децата и да се даде на кученцата. Защото евреите наричаха околните народи кучета, псета. По това време евреите се наричаха околните народи кучета, псета. И тя би следвало да се обиди. Но какво отговориха на нея? Да. Но и кученцата се хранат от трохите, които падат от трапезата на децата. Обръщат се към нея и казват, жено, голяма е твоята вяра. Каква е вяра? С какво е предложено? С смирение. Разберете го това. Аз имам вяра! Това не е вяра. Вяра с гордост не е вяра. Тя е парадиране. Тя е само приказ, декларации. Масово се говори по болните. Болни, вземете си изцелението, бе. Ми то си е работено на когото. Вземете си го, бе. Ми вземете си го, де. Вземете си го, ама не става. Защо не става? Ами защото не сме се смирили. Вярата трябва да бъде придружена с още десетина добродетели. И да нема неща, които Господ мрази. Гордостта е мерзост за човеците и за Господ. Гордостта е мерзост за Господ. Гордостта е мерзост и пред човеците. Всеки човек горделив е... Гледайте, наблюдавайте, аз наблюдавам, не се занимавам с спорт, но поглеждам някой път, ще има България един кой си, някоя държава и нашите почват да се хвалят. А, тия са ни в кърпа вързани, ние ще ги биеме така. Можеш да се обзаловиш, че ще паднат. И паднат. Ония хора казват, еми топка е, нали, отде да знаеме, нали, всички са се подготвили, може да бие, може да падне, смиряват се и побеждават. Ко брат Кулеп, нали, Бог да му е на помощ. О, то е украинеца, о, то ми е връзнан в кърпа, вика. Той е балерина, вика, че го свала още първия рун. Какво стана? Балерината свали Кулев на пол. Не, че съм за украинеца, но наблюдавайте, наблюдавайте, щом почне някой да се перчи, пропада. Пропада. Аз съм един кой си, какъв си ти, човек?
Какъв си бе грешниче? Грешниче! Вярата е свързана с останалите добродетели. Тургенев има един разказ, не си изпомням всичко, но ви казвам само това, което съм учил некога, съм бил ученик преди 70 години. 70 сигурно. И в този разказ се разказва, че той поканил на банкет всички християнски добродетели и ги облекал в златни одежди и ги представил като мадами, като жени. Красиви жени. И когато две жени седнали една до друга и се попитали, ние с теб не се познаваме, коя сте вие? А едната казала, благотворителността. А вие коя сте? Аз съм благодарността. Не се познавали. Така е много често в живота. Некой прави благодеяние на некой, прави му добро, занимава се с него. Оня не се изсеща да каже мерси, да каже благодаря, а толкова е малко да се каже благодаря. И така вярата е свързана с останалните добродетели. Тя не може да живее сама. Сама вяра не може да има без останалите добродетели. Защото тя е плод на духа, а духа е, има, духа има един плод. Сега някой проповедник се казва, има 9 плода на духа. Няма 9, един плод има. Но този плод има различни добродетели, различни качества. Една ябълка може да държиш в ръката си и тя има цвет, има вкус, има обем, нали, има аромат. Това са качествата на тази ябълка, това е плода. И качествата на плода са любов, радост, мир, милосърдие, вяра. Вяра, благост. Против такива няма закон. Тя върви вярата с тия качества и с тия добродетели. Ако вярата се придружава с омраза, как ще действа тая вяра? Отиваш да се молиш за някой, ти го мразиш този човек и вярваш, че той ще бъде изцелен. Няма да бъде изцелен. Трябва да го обичаш този човек. Трябва да дойде в теб съчувствие към този човек. Казвал съм и за един път хода по улиците и се радвам. Ама радост ме изпълна. Господи, сигурно си ми приготвил нещо има да се случва в живота ми. Защо съм толкова радостен? Радостен си, защото аз бех глух, ням и сляп и ти ме посети. И тогава се стих, че с Количев отидахме и посетихме една женица, глуха, няма и сляпа. Нито можеш да говориш с нея, нито тя може да ти каже нищо. И ние застанахме, молихме се, положихме ръце върху нея, молихме се и тя през цялото време е така беше се навела сълзите и като река плаче, плаче, плаче и ние усещахме Божието помазание върху тая жена. Тя не прогледа, не прочу нищо. Обаче такава радост. Една седмица се радва. Защо? Защото я посетихме, защото тая жена и се чувстваме, че не я презряхме, така, о, с нея ли ще се занимаваме или нещо друго. И така вярата се придържава с останалите добродетели. Казвал съм много примери, това пример, много пъти. Това е действителен случай. Един такъв цирков артист взима една строителна количка и минава по въжето над Ниагарския водопад. И като отива на другия връх, всичко ръкопляска. Браво! Ура! И той се обръща и казва, вярвате ли, че може да се върне обратно с количката? Всички. Вярваме! Вярваме! Който вярва да се качи на количката? Никой не се е качил. Понякога и ние сме такива вярващи. Вярваме, вярваме.
Ние по принцип вярваме, нали, че Господ е силен да ни избави, да ни спаси. И слугата на Елисей вярваше. Когато сирийците заобиколиха стана това града, той изтича при Елисей и казва: «Уби, господарю! Уби! Обградени сме, птичар мога да изсвъркне от града!» И той се помоли и казва: «Господи, покажи му да види, че тия, които са с нас, са повече от ония, които са от... повече от тях!» Бог му отвори очите и погледна и видя, че целият град е заграден с огнени колесници, с ангели, които чакат само сигнал, за да пометат. Нали? Знаете това случай. И Господ порази тия пълчища и те ослепяха. Всички ослепяха. И той ги заведе при царя и царя. Да ги избия ли, господарю? Да ги избия ли? Ето, вижте царите какво правят. Готови се да избиват. Той казва: «С меча ли ги плени? Ти ли ги плени, та да ги избиваш? Дай им храна и вода, нахрани ги и ги пусни да си ходят». И от тогава, пише там Библията, тия пълчища не идваха вече върху. Ама защо, нали, и слугата на Елисей вярва? Ми вярва, и той вярва. Обаче, като види какво става около нас, така сме и ние някой път, оле, какво става с нас? Вярва, но до некъде. Ние вярваме ли, че тия, които са с нас, са повече от тия, които са около нас? Да, Господи, вярваме. Ама като закъсаме, оле, какво става? Ама Господи, какво става? Ама защо? Много често, брати и сестри, ама... защо? Питай Господ, защо? Не мога да го питам, той пита. Той пита, а ние отговаряме. Не можеш да питаш учителя си, защо това и защо онова. А той пита, защо ме забрави, защо сгреши, защо се отклони, защо повярва на лъжи пророците. Днеска намерих, някой ми е подарил едно пророчество, ама... на един картон снимано какво ще стане от 2001 година до 2005 година. Какво ще е да стане? То е било, некога са ми го подарили некои пророк. И вътре пълни глупости и лъжи. И хората го верват. И ей сега такива пророчества. И сестра ми се обажда днеска, че 2035 година вече е край на света. Щом чуете дата, това е лъже пророчество, запомнете ми. Чуете ли дата, това е лъже пророчество. И в това пророчество пише: 2002 или 2003, забрай ги, приливна вълна ще дойде и ще отнесе Ню Йорк, и 2003 няма да има повече Ню Йорк. 2004 година става световна война. А 2005 настава края на света, нали, идва Исус и настава края на света. И това е печатено и пръснато и цяла България. И затова разбирате ли какви са тия хора? Лъже пророци! Щом чуете дата, да знаете, този човек е лъже пророк. Да извинява, нали? Ама няма кого извинява. Ами да вземе да се покая. Георги Бакалов всека година пускаше на тая година колко българи се покаят. 60%, 70% покаяха ли се? Не. Покаяха ли се? Нема и да се покаят. Защо? Защото не искат да се покаят. Тая година ще е ново спасени 30%, другата не знам колко. Не казвайте такива дати. Защо? Защото сме предупредени, апостолите са предупредени.
не е дадено вам да знаете дните, годините, които Бог е положил в своя власт. Ама аз вярвам. Ама нема да вярваш. На какво вярваш? На какво вярваш, като си ми го донела твоя списък за нещата, които ще ни настанат от 2000-та до 2005-та година и 2005-та година, край на света. И се препират някои с мен, Нострадамус, казал Нострадамус, Нострадамус. А Нострадамус, аз минавам през площад Славейков и гледам една дебела книга, Нострадамус. Отварям и чета, там само теоретически. 1995 година ще се издигне един вожд от арабски произход, който ще дойде на Дунав и ще завладее Израел. И Израел ще престане да съществува. И 1999 година той ще се възцари на целия свят. Е, възцарили се. И тази книга, защо ви седи в домовете? То е Нострадамо, кога ще го търпите? Ами веднага го изгарите и свърлете го. И свърлете ги такива лъже пророци. Защо ви казвам това? Защото е важно какво вярваме. На кого вярваме? На кого? На телевизията? Вярвате ли на телевизията? Днеска казват едно, утре говорят друго. Утре си говорят друго. Каква трябва да бъде нашата вяра? Казахме да бъде предродена с добродетели. И най-добрият добродетел на вярата, дясната ръка е дела от вяра. Дела от вяра. Това, което казва, че го вярваш, трябва да го на практика да го направиш. Нали? Да го направиш. Знаем и от римляните, че вярата идва от слушане, а слушането от Словото Божие. От слушане на Словото на благовестие. И оттам идва вярата. Сега много хора считат, че идва от четене, но тук пише от слушане. Аз така се повярвам. Един човек ми благовества за Бога. Втори човек ми благовества. Трети човек ми благовества. Пети човек ми благовества. И накрая аз се замислям и казвам, аз ти съм най-големия мъдрец. Тия хора вярват в Бога. Аз ти съм най-големия мъдрец. Я да намеря аз да почета нещо, какво пише в тая Библия. Бех на едно тържество и видех там една книга, Господ те води, дебела книга, отварям Библията. Може ли, че е тая книга? Като че ли падна бомба, всички замлъкнаха на тържеството. Абе, че е тая Библия, бе, хора? Дайте ми я да я прочета и ще ви я върна. И майката на генерала, на генерал Димитров, щом те сърце потеглило, вземи да я прочетеш. Отварям аз Библия на ученик от пети клас на пета мъжка гимназия, Димитър Димитров. И генерал Димитров ми даде Библията си, аз започнах да чета. И започнах да чете и да се чуда какво пише там. И започнах да искам от Бога да ми предаде вяра, защото така е писано в Лука. Апостол вика, предай ни вяра, Господи, предай ни вяра. И още един случай, когато един стотник дойде при Исус и каза, слугата му е болен, и той каза, ще дойде, ще го изцеля. Не си прави труд. Аз имам войници, казвам на единия, иди и той отива. Дойди и той дохожда. Направи това и той го прави. Кажи дума и слугата ми ще бъде здрав. Исус се обърна към еврейския народ и каза, нито в Израел намерих толкова вяра. Нито в Израел.
Ето я вярата, ето я изповедта и в тая изповед има смирение. Смирение. Не може да... Чуваш ли бе? Ти трябва да дойдеш да се молиш за мен. Дойде тук и застана една жена. Помните ли, когато дойде и каза... И на година риба да също. А, ходих при Илия Миланов и нищо. И сега идвам при тебе и нищо. Ти трябва да се молиш за мен. И викам, Илия Миланов ли е вероятно, че ти си болен? Илия Миланов, и аз ти съм... Нема да бъдеш изцелен. Защо? Защото не се смиряваш. Ти идваш и се кара с мене, сигурно се карала и Илия Миланов. Ами ти се молим, аз не оздравя. Ми нема да оздравееш, разбира се. Защо? Има условия. Трябва да се смириш. Трябва да се наведеш, да се смириш. И тогава ще бъдеш и царен. И там. Ти си задължен да се молиш за мене. Викам, аз съм задължен, но нема да има резултат. Аз се помоля, но нема да има резултат. Що? Що не се смиряваш? Господ иска да се смири. Защо? Защото Исус казва, който слуша вас, мене слуша. Който не ви слуша вас, мен не ме слуша и нема да стане. А не както вие кажете. И какво стана с сина на това, с слугата? Когато отидаха, той беше оздравял. Кога му стана това, когато Исус му каза, иди си, слугата ти е здрав. Исус укоряваше израелтяните. Една от причините, поради която, която най-много пречи, разбира се, е съмнението, но има още една причина, на която днешните християни не обръщат внимание. Славата. Не може да повярвате, ако приемате слава един от друг. Няма да мога да повярвам. Славата. Славата принадлежи на само на единия Бог. Великият евангелизатор, еди кой си, сега ще дойде великият евангелизатор и великият евангелизатор се моли, не знам какво прави и нищо не стана. Защо? Защото велик е само Бог. От този великият евангелизатор си събра парите, нали, по 20, нема да пускате по-малко 20 евро в дискуса. Събра парите и си отиде. И не видехме и царен. Панчо ходи да го види в Марсилия, велики евангелизатор, наредени колички, други, обаче неговите хора пазят и не пускат никой да отиде натам. И върши големи чудеса. Защо не се получава? И защото е велики евангелизатор. Защото велик е само Господ. И защото трябва да изпълни това, което Исус казва на великите първовърховни апостоли. Когато отидете и царите, и възкресите мъртви, и направите това, и големи чудеса, какво трябва да казвате? Ние сме едни недостойни слуги. Слуги недостойни, а не велики. Знаеме, кои хора от Библията бяха изпълнени с вяра? Кои още от първите векове? Енох. Какво стана с Енох? Ходи по Бога. Какво значи да ходиш по Бога? Ами да му вярваш, да всичко, което Бог ти говори, напълно да му вярваш. Ходи по Бога, вярваше на Бога и Бог го взе. И си отиде. Ной. Авраам, старозаветните, всички вървеха с вяра и ходеха с вяра. И може да прочетеме, или по дома да си прочетете 11 глава от Евреите. Там се говори за героите на вяра. Да не ги повтаряме един след друг. Всички тия герои се смиряваха и вярваха и тръгваха. Авраам тръгна и излез от Ур Халдейски и той не знаеше къде отива. И Бог му казва отивай и той отива. Защо? Ми, защото вярваше на Бога. Защото вярваше на Бога. И всички тия вървеха с вяра. И днес има хора, които казват, че вярват. И когато ние четеме Библията, че
и изобачават писанията и така ги нагласяват и така дори превеждат и библиите, че да може да заблуждават хората. Една жена издигна глас и каза на Исус: блажен е отровата, която те е носила, и гърдите, на които си сукал. А той рече: да, блаженна е. Но блаженни са и тия, които слушат Словото Божие и го пазят. Обаче, некои скъпи, велики преводачи на Библията са махнали да, махнали за че е блажена и казват: тя не е блажена. Блажени са само които вярват. Ей, за тая дума да, пастири, ще горите в ада. Това е дума, излезнала от устата на Исус. И как може да говорите, че тя не е блажена? Какво каза Елисавет? Какво каза Елисавет? Блажена оная, която е повярвала на казаното и от Господа. И откъде ми е да дойде при мене майката на моя Господ? Не, тя не му е майка. Каква му е, бе? Ти ли си му майка, бе? Каква му е? Защо е тая война срещу нея? Защо? Ами за да си погубят душите. Ама моята Библия не пише така. Ама моята Библия, ама моята па пише. Ето, моята пише. Да си намери правилно на Библия. Има и хора и за тая работа да изопачават писанията. Блажена е тая, която е повярвала на казаното и от Господ. И блажен е всеки човек, на когото е казано нещо от Господа. Блажен е. Защо? Защото той е намерил благоволение пред Бога, за да му говори Господ и да му говори, да му каже нещо. Бог да ти говори. Нали хората се печат, че познават еди кой си спортист. Един спортист. При мен работеше Александър Костов, Пампана, от Левски. При мен работеше. И ходеше по мене да му пише карти там, защото не мога да си изкара заплатата. Той ми на една преса работеше, трябваше да ми маркучи за хидравликата. Абе, пеше ме, моля ти се, ми дай една карта тук да си оправя. Викам, не мога да ти карта, дам карта, защото това е лъжа. Ето ти тия маркучи, направи ги и ще ти напиша карта. Ама е, сега не мога да си изкарам да бърза заплата. И го гледам в рейса и като ме виде, той: о, пеше, какво правиш? Здравей, здрасти! И запавям куците му. И тия от махла. Абе, ти откъде го познава Фанфана, бе? Откъде го? Какъв е това Фанфан, бе? Абе, какъв е това, бе? Ма ти не знаеш, бе, това е голема работа. И какво му е големата работа? Какво му е големата работа? И хората мислят, че аз съм някакъв много щастлив, че познавам Фанфана. Еми съм много щастлив, че може да познавам всичко, еди някой друг футболист. Еми пак некой е много щастлив, че познава Бойко Борисов, еди Раден, еди му казва здрасти. А да познаеш Твореца на Вселената и той да ти каже: Петре, ставай, моли се, ставай, той да ти говори и той да ти удари шамар, като на мене. Ставай да се молиш. Аз обръщам на друго. Ставай да се молиш. Айде пак, трети път. Ставай да се молиш. Правя аз един шамар и аз скочих и пошах да се моля. Може ли Господът? Може и му благодаря. Е, разбира се, пратила ангела да ми удари шамара, нали? Но му благодаря. Но да проси, казва апостол Яко, с вяра. Защото он е, който казва: еми може да стане, може и да не. Той Бог може, и това често го чувам. Ма чакай, бе, Бог може, ма ти можеш.
Ама нали Бог е дал дарба на, на църквата? Дал е дарба на църквите, ама на тебе даде ли ти ги тия дарби? Имаш ли ги тия дарби, за които претендираш? Ами, нали ги е дал на църквата, трябва да ги имам. Не можеш да ги имаш. Казва апостола, един е око, друг е око, друг е ръка, трети е крак. Един е дал едно, на други е дал друго. Не, всичко това, което е записано, е дадено и всеки от нас може да го употребява. Ами, айде, употребявай го. Употребявай го да видим какво ще стане. И какво става, нищо не става. Защо? Защото всеки от нас трябва да знае с коя дарба Святия Дух го употребява и иска да го ръководи и да го употребява. Трябва да знае. Един човек може да има букет от дарби. И аз пак ви казвам, че една дарба сама не може да върви. Тя върви с другите дарби. Не може дарбата за... Изцелителните дарби трябва да върват с дарбата за разпознаване на духовете. Защото ако ние не разпознаваме духовете, изцеленията не се получават. А когато му кажеш на злия дух името, той веднага се маха и напуска. Веднага се маха и напуска. Имаме нужда от дарби за лекуване в България. Но хората се страмуват, страхуват. Милиони долари и милиарди долари се дават по целия свят. Даже трилиони долари, говорят, че в Америка дават за здравеопазване. И раковите, не знам колко милиона веха, 20 милиона ли, не мръдат. Колкото се разболяват, толкова си умират и напредват, изследват. Защо? Защото не се каят хората. А Господ е дал лекарство за рака, дал е лекарство за всички болести и това лекарство е безплатно. Включване мир с Небесното царство. Небето е във война с Небесното царство. Този свят е във война с Небесното царство. Защо? Защото не иска да изпълнява наредбите, заповедите на Небесното царство. Не иска да изпълнява това, което Господ казва. Да нямаш други богове, освен мене. А хората си имат богове. Всеки си измислил някакъв бог, кланя му се, върви по него, поставил си задача да го постигне. Втория, не произнася на празно Божието име. А ние го произнасяме е така. Бог така каза, Бог иначе каза, когато Бог не е казал. Ето в това пророчество, дето ви казвам, че преди малко го четах, го намерих дома и ще го изгора. Тия хора напразно произнасят Божието име. Бог каза, 2001 година ще стане това, 2002 онова и нищо не стана. Може ли Бог да го каже и да не стане? Ама не, Бог го отложил, ама нема да го отложи. Нема да го отложи. И сега, съжалявам, че го казвам, брат Димчо е свидетел за брат Васко, нали, царство му небесно, Бог да го прости. Ние отиваме при него и му казваме, Васко, трябва да се молим и за тебе, трябва да се покажеш каквото нещо, ако нещо си проповядал фалшиво. И той проповядва, че Исус е възкръснал в събота и че апостолите не се знали кога ще дойде Исус, но сега се знае. Исус е казал на някои ветрогони, там се правят на апостоли, и те знаят датата и годината, когато ще дойде Исус. И ние им говорим и Димчо казва, чакай бе, чакай, ама не може това, не може бе, не. Ние вярваме, че Господ може да каже. Извинявам се, нали, че го казвам, а трябва да се говорят ти. Тодор Енчев, царство му небесно, в църквата Хаджи Димитър, Исус е казал на апостолите, че никой не знае. Но той като отишъл, вика там при Исус, при отец, отец е казал, вика на
Исус и той сега може да ми каже коя дата ще дойде Исус. И на мене ми казва, брат Петър, Исус сигурно ще дойде до година или най-много две години. А викам, аз се басирам, че няма да дойде след 20 години. Ама как бе, ама то беше преди 30 години. Ама ще дойде бе, ама няма да дойде. Няма. Разбирате ли какво се проповядва? Какво е това? Лъжа. До година ще дойде най-късно до другата година. Няма да дойде, бе, няма, трябва да се изяви антихриста. Трябва да дойде антихриста, трябва да... Има неща, които трябва да станат, трябва да се възстанови жертвата в Йерусалим. Ама тя в Бразилия е възстановена. Ама не в Бразилия, може и в Москва и Нью-Йорк да я възстановат. Ама трябва в Йерусалим да се възстанови. Бразилия възстановили първо тази годишната жертва на евреите. Ама могат да се възстановят. Ама трябва да се възстанови там, в Йерусалим. В Йерусалим, там. Съмнението, страшна работа е съмнението. Знаете ли защо са толкова болни хората? Защото не искат да вярват, не искат да сключат мирен договор. Има някаква информация, не знам откъде, беше от Световната здравна организация, че 2/3 от децата на България имат психично отклонение. 2/3 от децата. И ние отидахме да се молиме за едно дете, едно момиче, 20 годишно, Бачо Киро ходи там е в хвалението, майка му е лекарка, молихме се, нали тя казва, че има проблеми, нощно време, вижда видения, вижда дяволи. И майка й казва, голяма част от младежите по църквите са на нейното дереже. Защо е така? Защо? Ма нали вярваме? Ма нали вярваме, бе, хора? Вярваме. Обаче има в какво вярваме. Вярваме в плътта. А Исус какво казва за плътта? Нищо не ползва. Духа е който животвори, плътта нищо не ползва. Нищо не ползва. Вярваме на този доктор, на оня професор, на този академик и какво става? И там е проблема. Там е проблема на Мирослав, там е проблема на другите хора, които повярваха на Исус, по-простичките хора, получават и целение. Другите умуват. Ама как е възможно, как може да стане? Не знам. Аз не знам как става. Аз не знам как можа на митра, тумора в главата да изчезне за една нощ. Тумор в главата, доктори, професори се чудят да няма го изчезне. Не знам, ама изчезне. Тумора на стара Пенка от Ямбол. Тумор, на другия ден ще го оперират. Отива, търсят го, няма го. Как стана? Не знам. Не знам, ама вярвам, че е изчезнал, защото жената е здрава. Вярвам, че е изчезнал. Защото Господ го е премахнал. Как го е премахнал, това е негова работа. Митко Шишков е болен от рак. И аз имам сън. Болен от рак, рака е обхванал всички вътрешни органи. Злочката, черния дроб, стомаха, червата и половите. И след това закачат с една такава показалка разрез на тялото му и го премества до един квадратен такъв съндък. И на съндъка пише резервни органи. Резервни органи. Отиваме на църква, плаче майка му, сина ми умира, от кой е болен, като дойдете ще видите. Той лежи и не може да мръгне, всеко мърдане в леглото е придружено с страхотни болки. Молиме се ние за него, лекарите са го изписали без да дойде да се умира и той почва да крещи и да вика, огън гори, огън гори, огън, изгаряме.
Аз съм забравил, ама той после го каза. И брат Петър не ме пожаля, ми вика, горе Господи, всичко да изгориш. Ставай! Не мога, ставай! Ставай бе! Той вика, не мога бе, ако кажа е така, само ми ме боли. Ама каза така, а, ма то не ме боли бе. Я, а, не ме боли бе. Бе, ставай бе! Стана, наведе се надолу на него. Майко, нищо не ме боли! И тя коленичила до вратата. И дойде на Вач Пиро. Чухте ли око каза? 36 години, откакто брат Петър дойде с един брат у нас, и аз умирах, и сега съм жив и здрав. 36 години, тази година е 36. Значи 84-та година, тогава беха събитията там, Първа евангелска, и аз там ходих и се разправихме. Значи 36 години този човек е жив и здрав, и се ожени, и си има дъщеря, и тя е на 18 години. Какво стана? Ами стана, защото повярва. Вярваш ли, че Исус е Син Бог? Вярвам. Вярваш ли, че може да ти цели? Вярвам. А сгреши ли? О, как да не съм сгрешил, почна да ръбе. Стига. Стига, сгрешил си, аз съм сгрешил и ти си сгрешил. Но защо дойде в мене вяра? Защото аз имах откровение, че Господ го занася при резервните части. Занесе го при резервните части и край. Какви сте резервни части? Не знам. Как ги произвежда? Това е Бог. Като каже, да се произведе черен дроб в тялото на Димитър еди кой си. Оп, черният дроб е готов. Да се произведе еди кой си, то се произвежда. Защо? Да бъде това. Това е Бог. А той за това е Бог. Ама Бог всичко може. Да, може. Ама има условия. Кои са условия? Да си смириш. И да кажа, грешен съм, Господи, и много съм грешен. Много е лошо, когато вярващи хора не вярват на Писанието. А вярват на нещо по-друго и попадат под анатем. И апостол Павел казва, ако някой благовества нещо по-друго, от това благовестие анатема да бъде. Анатема да бъде. И тук разказвам този сън, който видях, че се намирам в ада. Разхождам се из ада и виждам на едно място 5-6 дяволи в кърк застанали и си говорят. 5-6 дяволи си говорят. И един от дяволите ме видя. И казва, бягайте, бягайте, един в който се е вселил, Исус идва насам. А един в който се е вселил Христовия дух. А апостол Павел пише некъде към Ефесяните ли, Христовия дух да се всели дълбоко във вас. Христовия дух да се всели. Той не се вижда. Христовия дух трябва да бъде в теб, в мен, в теб, в теб. Христовия дух. И дяволите знаят това, че Христовия дух е в нас. И този, който те се разбягаха, един от дяволите се затрупа в една канавка с пясък. Целият се затрупа с пясък догоре и се скри. И той, който ме води, ме заведе при една огромна зала, като панаирна палата, отвори се вратата. И вътре беха надиплени, като сардели, сенки, човешки сенки, души, натъпкани. И каза, тук са затворени всички човеци, вярващи християни, вярващи християни, и такива, които са завършили духовни семинари, библейски училища,
библейски академии, богословски факултети и при целия си живот не са повярвали в възкресението на мъртвите. Не са повярвали, че Исус е възкресен. Не са повярвали, че ще има възкресение на мъртвите. И апостол Павел какво пише? Ако Христос не е възкръснал, празна е нашата проповед, празна. Празна е и вашата вяра. Вяра без възкресението на мъртвите е празна. Празна. Празна е и вашата вяра. И ако няма възкресение на мъртвите и не вярвате в възкресението на мъртвите, вие сте още в грехове. Ама ние имаме новорождение, ама ние сме кръстени святи, ама ние говорим езици, ама ние имаме дарби пророчества. Вярвате ли във възкресение? Ами не вярвам. Еми, в ада сте. И затова нека аз, вие, всеки да се провери. Вярвам ли аз, че Исус е възкреснал? Вярвам ли, че е жив? Аз вярвам, че и Дева Мария е възкреснал. Аз вярвам. Не, аз не вярвам, аз знам, че е възкреснал. Че тя е с прославен от тях. Тя е с прославен от тях. И ти, дето я хулат, не знаят какво говорят. Не знаят какво бърщолева. И така нашата вяра се основава на Божието Слово. И ние вярваме, че ще дойде време, когато това Слово ще се отвори. И ние всички ще застанеме пред Божия престол. И сега аз видях 20-тина души, които стоят пред някакъв престол и там някой му дава команда да пречат на нашите събрания или да пречат на християните или да кълнат християните. Вярват ли те във възкресението на мъртвите, тия магиосници? Ми не вярват. Ма те вярват, че има сила, че има магиосническа сила. В град София има училище за магиосници. Знаете ли това? Има училище за магиосници. И тия магиосници вярват, че могат да правят чудеса. И вярват. И тия магиосници дават ли сметка къде пътуват? За къде са се запътили? За къде са се запътили? С техните магии. И нека да прочетем малко от 11 глава, нали сме се събрали. Може некои от вас да прочете, па некои да не прочете, ама нали нема да загубим малко, ако прочетем от тая глава. Тото и колко. А вяра е жива представа за онова, за което се надяваме и разкриване на онова, що се не вижда. Не се вижда, а вярваме. Чрез вяра проумяваме, че вековете са установени по Божия дума и че от невидимото произлезе видимото. От невидимото да бъде и то стана. С вяра Авраам принесе Богу по-добра жертва, пожела нежели Каин. Чрез нея той получи свидетелство, че е праведен, понеже Бог за свидетелствова за даровете му чрез нея, ако и да е умрял, още говори. Чрез вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и не се намери, понеже Бог го пресели. Защото преди преселението си той получи свидетелство, че е угодил Богу. Как? Като вярва на Бога. И без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото оня, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че Бог съществува и награждава ония, които го търсят. Чрез вяра Ной, след като получи откровение за онова, що още не се виждаше, с благоговение направи ковчега, за да спаси своя дом, чрез нея осъди той света и стана наследник на праведността по вяра. И ние, християните, ще осъдиме света, който не вярва чрез нашата вяра, като изповядаме вярата.
С вяра Авраам, бидейки призоваван, послуша да замине за мястото, което щеше да получи наследство и тръгна без да знае къде отива. С вяра се пресели той в обетованата земя, както в, като в чужда, и се настани под шатри с Исака и Якова, са наследници на същото обещание, защото той очакваше оня град, който има основи и чието художник и строител е Бог. Чрез вяра и сама Сара, видейки неплодна, доби сила да зачене и въпреки възрастта си роди, защото чете заверено на Бога, който се бе обещал. И поради това от едного и при това заматорел родиха се толкова много, колкото са звездите на небето и колкото е безбройният пясък на морския бряг. Всички тия умряха с вяра, без да получат обещанията, а само отдалеч ги видяха и се увериха. Приветствуваха ги и изповядаха, че са чужденци и пришелци на земята. Защото ония, които тъй говорят, показват, че търсят отечество. И ако бяха имали на ум онова отечество, от което бяха излезли, щяха да имат време да се върнат. Но сега желаят по-добро, сирец небесно. Затова и Бог не се срами за тях да се нарича техен Бог, защото им приготви град. С вяра Авраам, бидейки изкушаван, принесе в жертва Исака. И той, който бе получил обещанията, принесе единородния си, за когото му бе казано от Исака, потомството ще се назове в твое име. Защото той мислеше, че Бог е силен и от мъртви да възкреси Исака, поради което го и прие назад, като предобраз на възкресението. С вяра Исак благослови Якова и Исава за онова, що имаше да стане. С вяра Яков на умиране благослови всекого от синовете на Йосифа и се поклони на върха на жезла му. С вяра Йосиф на умиране спомена за излизането на синовете Израилеви от Египет и поръча за костите си. С вяра Моисей, след като се роди, 3 месеца биде скриван от родителите си, защото видяха, че детето е хубаво и се не оплашиха от царската заповед. С вяра Моисей, като порасна, отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда заедно с народа Божий, отколкото да има кратковременна греховна наслада. И охулването Христово чете за по-голямо богатство, отколкото египетските съкровища, защото имаше пред очи наградата. С вяра той напусна Египет, без да се оплаши от царския гняв, защото утрая, като да виждаше невидимия. С вяра той извърши Пасха и поръсването с кръв, да изтребителят на първородните да не се докосват до тях. С вяра евреите преминаха като по сухо Червеното море, което египтяните се опитаха да преминат, но се издави. Чрез вяра паднаха стените Ерихонски, след като бяха заобиколени през 7 дни. С вяра блудницата Раб не загина заедно с неверните, като пре благосклонно съгледвачите ги изпроводи по друг път. И какво още да кажа, защото време не ще ми стигне да разказвам за Гедеона, Варака, Симеона, Евтея, за Даниила и Самуила, Евтея, Давида и Самуила и за другите пророци, които чрез вяра победиха царства, вършиха правда, получиха обещания, затуляха уста на лъвове, угасиха огнена сила,
Избягнаха острието на меча. От немощи станаха крепки. Бидоха силни на война. Обърнаха на бях чужди пълчища. Жени приеха умрелите си възкръснали. Други пък бяха измъчени, като не приеха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Други пък изпитаха подигравки и бичове, а също окови и затвор. С камъни видоха избити, стриони, рязани, на мъки подлагани, умряха с меч убити, скитаха се в овчи и кози кожи, лишавани, оскърбявани, измъчвани. Тия, за които светът не беше достоен, скитаха се по пустини и планини, по пещери и земни пропасти. И всички тия, макар и да бяха засвидетелствани чрез вярата, не получиха обещание, защото Бог предвиди за нас нещо по-добро, та без нас да не постигнат съвършенство. Амин! Нека се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, тази вечер си спомняме за мъжете и жените на вярата, които Ти ги прославяш, защото Ти се довериха. Ти знаеш, Господи, че и ние сме Ти се доверили, за да дойдем тази вечер при Тебе. Ние вярваме, Господи, че Ти си тук с Твоя дух, ние не виждаме Твоя дух, но знаеме, че Ти си на това място. И затова сме дошли тук да Те помолим, да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Молиме Те, докосни се до всеки един от нас. И нека силата на Святия Дух да премине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да изгорим всяко враже присъствие. Алилуя! Разпръснете се, нечестиви, от телата душите и духовете на Божия народ, магьоснически духове. Връщайте се върху главите на магьосниците, напускайте църквите в България, отивайте там, където Бог ви определил място. Слава да бъде на името Ти, Господи, моля Те, Душе Святи, ела сега върху нас със силата Си и премахвай главоболия, и изцелявай очи, и изцелявай уши, и изцелявай гърла, и изцелявай трахеи, стомаси, и бели дробове, и изцелявай панкреаси и черва, и изцелявай черни дробове и жлъчки, и изцелявай, Господи, бъбреци, и изцелявай генитали, и изцелявай артерии, вени. Алелуя! Алелуя! И изцелявай сърца, Господи, нормализирай кръвно налягане, и изцелявай диабет. Духове на диабет в името на Исус ви заповядвам да се махате от живота на християните. Господи, молиме Те за това момченце Емануил, който вчера е бил с 15 и след молитвата е паднал за карта на 9. Ние Те молиме да падне на 5. Алелуя! Молиме Те, Господи, за тези души, които са предложени да се молиме за тях. Молиме Те за Мария, за съвършено изцеление на панкреаса, на всички органи и системи в тялото на Мария. Милост за Никола, Господи, изцери това детенце от детска церебрална пареза. Мир и радост дай душата на Никола. Молиме Те за Илияна, съвършено изцерение от рак на храносмилателната система. Благодариме Те за изцерението на Олена. Господи, не допускай да я увредат с тия химиотерапии. Моля Те, бронирай я. Молиме Те, Господи, за Маргарита. Изцери я съвършено след операцията от рак. Не допускай също да я увредат с химиотерапия.
Мило за Мирослав Господи, смили се за Него Исусе, опази го от химиотерапията, предай му вяра, предай вяра на всички болни, предай вяра на тия хора, Господи. Молиме Те за Валентина, за Тодор, за Рафаил и за Емануил, за това семейство. Господи, благодариме Ти, ние вярваме, че Ти ги развърза преди два дни от атаките на лукавия, това са наши брата и сестри, но са се отклонили наляво и надясно, помогни и дай им сила всичко това, което се открива в техния дом да бъде изхвърлено от дома им, за да няма сила лукавия. За да няма база дяволите в този дом. Господи, дай им да разберат не само те, но всички християни в България да не държат такива богохулни, атеистични, безбожни книги в домовете си и дискове, с които оскърбяват Твоето свято име. Молиме Те, помагай, Господи, благодаря Ти за това лъжливо пророчество, което днеска ми откри да се изфърли от дома ми. Моля Ти, занапред Те моля, Господи, ако има книга, която не Ти е угодна, която е мерзост пред лицето Ти, насочи ме към нея. Да я изфърля, да изгоря, да не стои в дома ми и да не Те оскърбявам. Господи, моля Те за всички наши брата и сестри, насочи погледа им към всичките тия гнусоти и буклуци, с които сме напълнили християните домовете си, и освободи ни от тях, и освободи ни от проклетиите. Господи, смили се за сестра Ценка, която е паднала и е ударила главата си. Господи, молиме Те, и някаква друга сестра беше паднала и се ударила крака, ние Те молим и нея да я изцериш и да я опазиш. Молиме Те за всички наши брата и сестри, с които се събирахме на Булина Ливада или в Първа евангелска църква, там където са по домовете, посети ги. Нека да усетат, че ние се молиме за тях. Тие, които са по болниците, посети ги. Господи, ние Те молиме за брат Димко и сестра Таня от Стара Загора и за тяхната дъщеря, за техния зет, за техния син. Благодариме Ти, че си ги изцерил от коронавирус. И сега Те молиме всички де тоя дом да бъде защитен и опазен. Халилуя! Господи, благодариме Ти за откровенията, които си им дал, че те трябва да напуснат това фалшиво общество, където се величаят човеците, където се хвалят, където се перчат и са отишли в при уния, които се смиряват пред Тебе и вярват и се надяват на Твоята милост. Моля Те, Господи, да благословиш всички наши брати и сестри, но Те молиме, Господи, за тия лъжи учители по църквите, които проповядват лъжи, които проповядват за някаква фалшива сватба, които проповядват за някакви измислени братя и сестри. Моля Те, Господи, да ги изобличаваш. Амин. И да им затваряш устата. Амин. Защото проповядват лъжи. И Ти си ни обещал, че градушка ще унищожи свърталището на лъжата. Да, Господи. Моля Те, тия лъжи да бъдат съсипани и унищожени. Амин. Молиме Те, Господи, молиме Те, тая лъжа, която се разпространява из България за петте сестри и петте братя, синове и дъщери на Дева Мария, да бъде
съвършено разрушена и унищожена. И всеки, който дръзне да я проповядва, да се опари. Моля те да опариш езика му. Моля те да го стисне за гърлото. Да не безчести името на твоята майка. Слава да бъде името. Халилуя! Господи, помилвай ни. Мили се за нас. Сега ние ще ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни научил отчествата и правени. И като се молиме, ще казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек. И бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светва го, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равното Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнеме и да чуеме, ако има откровение нещо. За съжаление, има една не много добра информация за последните 6 дни заразените от COVID са се повишили с 2 милиона и са вече над 30 милиона. За последните 6 дни са се увеличили заразените от COVID с 2 милиона и са над 30 милиона. Освен това, умрелите са около милион. В много европейски държави с 4-5 цифрени числа всеки ден се увеличават заразените. Смъртността е по-ниска, обаче да се молиме, защото е опасно. Да не грешим. Да. Когато ставаше въпрос първата молитва да се молим за магиосниците, да се натрупат магиосничествата на главите им, видях една войска
която беше хвърлила оръжието си и бягаше в панически бяг. За различните видове болести, за които се молиме. Значи има хубаво слово. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви зададе наяве. Има и друго слово. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска, получава, който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. Така, като тръгвате да излизате някъде, за да бъдете защитени, помолете се дали е необходимо да излизате. Ако ви се даде, че е необходимо, излизайте, но с молитва, защото дявол е приготвил капани и опасности в света. И затова падат понякога хора и внимавайте къде ходите. Особено по-възрастните и такива с бастуни да внимават къде ходят. Има ли тук с бастуни? Не, как Розалия? Розалия. Розалия с бастуни. Бастуни ходи, Розалия. Да. Ами добре, сега. Бог да ви благослови. Да се молим за който остава, да се молим. Другите, отивайте си. Днес е деня на Йона, на пророк Йона. Ми прочети за който иска да остане. Малко някакъв съжалявам, но така се случи, Бог допусна да видя какво става. Прегнаме кръвното на 202 и легнах малко и гледам 20 души магиосници и кълнат. Черви да Господ ги смазне, няма да стане. Няма да стане, защото аз знам, че те, които са с нас, са повече от тях. Амин. Те, които са с нас, с генералите, са много повече от те, които са с антихристите. Може да правят какво си искат. Обаче, истината е тая. Портите, адове, няма да надделеят на църквата. Амин.